Здравейте, приятели, и добре дошли в още един мой влог. В днешното видео ще ви покажа 5 мои любими рецепти за вечеря, които правя доста често в горещите летни дни. Продуктите за понеделнишката ми вечеря, а именно салата с паста и рибатон, са 100 грама паста, вече сварена, като я претеглям още в сурово състояние, 2 кенчета рибатон в вода, 2 твърдо сварени яйца, 80 грама котич сирене, 40 грама майонеза, 125 грама червен лук, като аз не съм фен на твърде много лук, обичам лук в салатата, но не и твърде много, затова моят лук е някъде около 80 грама, 125 грама зелена чушка, 2 шепи нарязан айсберг, като може има руля, 2 чайни лъжички горчица, 2 лайма, сол и черен пипер. Трябва да направя салатата по най-бързия начин, защото Красимир скоро тръгва на работа, вече е 5 часа, а ние обичаме да вечеряме рано и аз по-скоро обичам да вечерям с него, а той пък е принуден да вечеря рано, защото тръгва на работа рано. Затова съм си нарязала всичко предварително и сега пред вас само ще сглобя самата салата. В ето тази купичка, където съм си изтеглила вече майонезата, ще прибавя и лъжичките горчица. По принцип, когато открих рецептата преди време, пишеше английска горчица, но тя е с твърде силен вкус и понякога слагам толкова много, че чак тук отзад започва да ми бие в тила, затова аз използвам дижонска горчица и сега ще сложа 2 лъжички и ще смеся с майонеза. Разбърквам добре и прибавям солта, черния пипер, котич сиренето и сока от 2 лайма, като днес ви показвам грамажите за 2 порции салата. Държа си така длънта, в случай, че докато изтисквам лайма, паднат някакви семки или пък парченца лайм. И така, по-лесно ще мога да ги хване и да не трябва да ги гоня с лъжицата в купичката. Отново разбърквам хубаво. Мисля, че вече е идеално. Подготвих си 2 течники, в които директно ще сложа салатата, като соса ще оставя най-накрая, за да ми е по-лесно след това да объркам всичко. Слагам си половината паста тук и половината паста в другата чиника. Изсипвам лука, чушките, марулята или айсберга, по едно варено яйце, по едно кенче рибатон, като аз купувам от ето тази, директно вътре. Нарочно съм я държала в хладилник предварително, за да се изстуди съвсем малко, тъй като салатата е студена. Накрая добавям половината от соса в едната салата и останалият сос в другата салата. Сега разбърквам с шпатула или с каквото имате под ръка. Аз в случая имам ето тези щипки. Ето и как изглежда вече обърканата салата. Слагам още една вилица за Красимир и почваме да вечеряме. За най-любимата ми салата с сьомга и сладък картоф ще ни трябва да мариноваме сьомгата и да я изпечем. За маринадата използвам 2 скилитки чесън, сок от 1 лимон, бял пипер, соев сос, сол, мед и зехтин. Сьомгата нарязвам на парченца, поставям в купа и изливам вече готовата марината вътре. Разбърквам внимателно и оставям в хладилника за поне половин час. Сладките картофи нарязвам на филийки и след това на купчета. Поставям ги в купа и ги подправям с зехтин, червен пипер, бял пипер, лук, чесън на прах, сол, разбърквам ги, слагам ги в ейрфрайера, разпределям ги да се изпекат равномерно
Пека ги за около 20-25 минути. Докато сладките картофи се пекат, си нарязвам останалите продукти за салатата, а именно червен лук на полукръгчета, айсберг на ивици и краставички. В случая избрах корнишони и ги нарязах на кръгчета. Маринованата сьомга пекох за 15 минути в еърфрайера. Днес е сряда, вчера бяхме на ресторант, така че не съм готвила, но пък нямах търпение за днешния ден да ви покажа най-любимата ми салата ever. Вече всичко си приготвих, както видяхте, и сега ще сглобим салатата, за да ви покажа как се хапвам аз. Имаме отдолу вече нарязан айсберг, който видяхте. Сега ще си сложа малко сладък картоф, като от него не прекалявам, защото въпреки че е здравословен, той се води и въглехидрат. Слагам си краставичка, червен лук, половин авокадо, вече разрязано на купчета, сега само ще разпръсна, и рибка. Ето и как изглежда готовата салата, а за дресинг слагам балсамикова глазура. Ще добавя малко и от лимона, който остана при мариноването на рибата, и съм good to go. Третото ми предложение за вечеря е едно различно деконструирано пиле с ориз с малка гарнитура. Сварих отделно бяло рис и шушулки грах. Изпекох пилешки гърди с чесън на прах, лук на прах, сол, черен пипер и малко зехтин. Направих процепи в пилешкото, за да се изпече по-добре, и го сложих на 220 градуса за 22 минути във формата. Накрая сервирах с шушулките от грах, нарязаното на купчета пиле, половин лайм, малко авокадо, малко рис, а него посипах с соев сос, както и пилешкото, и сложих малко мед. Също така добавих и любимата ми подправка за ориз, а именно фурикаке, която съдържа сусам и натрушени водорасли. Поръсих и с зелен лук за още повече хрупкавост и вкус. Втората най-любима рецепта от това видео са ми високопротеиновите здравословни такоси. За тях ще са ни нужни 3 яйца, 1 авокадо, 1/4 червен лук, около 200 грама пилешко, 3 големи пълни лъжици гръцко кисело мляко или обикновено кисело мляко, но предпочитам гръцкото, защото е по-сладко, маруля или айсберг, сол, черен пипер и лют сос. Продуктите се нарязват на парчета и се объркват в голяма купа. Отделят се по 2 големи листа от марулята или айсберга и се пълнят с салатата. Накрая се полива с любимият ваш лют сос и се хапва сладко-сладко, без никакви огризения. Тази рецепта е за 2 порции. Ето ме и мен с последната ми вечеря за тази седмица, а именно една разядка, която много обичам. Има много малко продукти, прави се адски бързо и лесно, и сега ще ви покажа каква е тя. За тази разядка ще ни трябват една връзка босилек, която накълцвам предварително на едро с ножа, 224 грама сирене, 64 грама скир и 2 големи скелитки чесън вътре, 3 чайни лъжички зехтин, 3 грама запечени семена, като аз не слагам семена, тъй като Красимир не има голям фен, за това добавям още малко зехтин. И това е! Единственото, което трябва да се направи сега, е всичко да се сложи в ето тази съдинка за пасатор и да се пасира. Започвам с сиренето. После слагам босилекът. Добавям скира с чесънът най-отгоре. И си премервам 3,5 чайни лъжички зехтин.
Сега това, което ще направя е да сложа ето тази хубава гъста гладка смес в ето тази купичка и ще разграфя на 9 части, като знам, че всяка една част е за една филийка хляб. За по-лесно взимам ей такъв нож за масло и си го отбелязвам. Ето ги и 9 равни части. Затваряме и прибираме в хладилника. Всеки път, когато огладнеем, било то за следобяд за разядка или пък за вечерта, вадим си кутийката, намазваме си една филийка хляб с едно от тези купченца и ако добавите прошуто отгоре, става невероятно. Само да предупредя, че тази разядка за първа среща не става, тъй като е адски чеснова и определено след това целувките са немислими. И приятели, благодаря ви, че гледахте и това мое видео. Довиждане и с вас ще се видим в следващото такова.